Здравейте на всички почитатели, милионите почитатели, които тръпнат, феновете, които желаят да видят поредното видео. Отиваме тази сутрин къде? Нямаме колелета на колата. Тогава къде отиваме, по дяволите? Отиваме в Златоград на К3 Ултра. И какво правим там? Опитваме се да умрем на 13-километровата дистанция. Така че ще видим днес какъв ще бъде деня, как ще протече. Надявам се поне да го завърша в контролното време. И така, да потегляме, за да видим. Artlist.io. Днес снимките малко ще бъдат без GoPro, но това е положението. Ето да се види, пътуваме. Какво е това? Защо има кола с колелета? Човек, ние отиваме на бягане. Да не сме объркали състезанието и да му се не види. Глей, верно. Дрянова глава. И продължаваме. Сега, ако трябва с колелета да се надбягвам, красота, красота. Чакаме старта и аз пак съм спечен. Успех. 12, 11, публиката слагайте 10, 9, 8, 7, 6, 5, 12, 3, 2, 1. Минахме първото бриче, малко равно, 200-300 метра и отново сме на изкачване. Това ще бъде едно много дълго и трудно изкачване. Една част от изкачването, може би около 2 км, не съм гледал. Супер! Километър 6, почти на средата сме. Поредица от спускания и изкачвания. Това май като цяло е целият терен, но е много хубав. С хубави гледки. Няма някакви, освен в началото етапа, къде се получи на сингъла. Общо взето за сега е хубав път. Бегаемо е супер. За тези, които могат да бягат, Убийствено е. Страхотно. Сингъл трака е трепач. Ети и една мушмулка. Обаче не е озрява. Страхотно. Мале, не съм виждал мушмула, не знам от кога. Страхотно е. Вау! Май 9 км направихме. Още малко.
тичам, този път тичам. Аз тичам. Мамка, аз тичам по дяволите. Вау! Супер е. Никъде сингъл. Прекрасно. Юху! Ако има по-бързо да викат. Последни метри до финала. Стичаме. At this intersection, turn left onto path. Браво е! Браво! You have arrived. See you soon. Браво! Финал! О, мерси! Опа! Няма нищо. Мерси! Браво! Финиширах. Час 50 и нещо. Ще видя точно колко. Много съм доволен. Най-важното, че краката не ми отказаха коленете. Прекрасно бягане. Супер! Чудесно е. Другата година още хора да дойдат. Прекрасно е. 13 км наистина са страхотна дистанция за начинаещи като нас такива. Супер е! Вау!